Чуваш ли го? Бомбрас. Падат такива парчета лед около мене. Като го чувам, това може и да е за 15 минути. Айде. Да. Днес маршрутът ни е повече от великолепен. По-малко от 20 км, по прогноза би трябвало да ги минем за 7 часа. Ние ги поизтичкахме за 6,5. Познайте защо. Как се чувствате на 2000 метра? Ела, я гледай как тръчкава днес. Не бе.